Как преживяваш момента? Какво правиш първите 5 секунди, когато ти се случи нещо наистина хубаво? Когато видиш невероятен изглед, когато чуеш добра новина, когато преживееш момент, който искаш да запомниш за винаги. Спираш ли за миг? Наслаждаваш ли се на момента? Споделяш ли емоцията с човека до себе си? Или ръката ти вече търси телефона? Очевидно не съм против снимките или споделянето. И аз вярвам, че снимките пазят спомени. Питам те нещо друго. Кое идва първо? Преживяването или нуждата да го покажем? Защото има огромна разлика между това да запечаташ един красив момент и това да прекъснеш преживяването, за да получиш външно потвърждение, че е било красиво. Когато първата ни реакция е да останем в него, емоцията има време да се задържи в нас. Тя се превръща в спомен, който носим дълго след като да ни е отминал. Но когато автоматично посегнем към телефона, се случва нещо странно. Вместо да преживеем насладата, започваме да го наблюдаваме през екрана. Не даваме време на емоцията да се задържи и да се превърне във вътрешна плътност. Когато прекъснем преживяването, за да го покажем на света, оставаме само с обвивката, с това, което първо сме възприели. И за да ме разбереш по-добре, ще го опиша като балон. Светлен, лек, красив, без съдържание. На екран той изглежда страхотно, събира одобрение, но понеже си бързал да го покажеш, вътре в него няма реално съдържание. Има само въздух. След това лайковете отминават, екранът изгасва, въздухът изтича през латекса и на следващия ден балонът е свит на пода. А ти оставаш пак толкова празен, колкото си бил преди, защото така и не си присъствал в собствения си момент. Има разлика между изживяна стойност и показана стойност. Когато имаш вътрешна основа, ти нямаш крещяща нужда да доказваш на целия свят колко ти е хубаво. Можеш да изживееш пълно потапане в това преживяване. И доказано е, че ако широко се усмихнеш, запечатваш задълго този момент. С това следващия път, когато нещо прекрасно ти се случи, направи малък експеримент. Не бързай. Остани в момента, поне с няколко секунди. Усети го. Поговори за него. Позволи му да стане част от теб. И едва след това, ако все още имаш желание, го подари на останалите. Но първо го направи истински. Защото най-вълнуващите моменти са тези, които стават с теб дълго след като вниманието на света отминало. Пожелавам ти много от тях. До скоро!